с добре дошли на сватбеното тържество на Любомир и на Мария. Ще помоля родителите на младоженците да заемат местата си. Заповядайте, родители, ето тук при нас. Скъпи гости, за посрещане на младоженците, нека да станем прави. Сватбата е нещо, без което можем, но за което всеки мечтае. Приказно е, когато мечтите се сбъднат. Тържествено ще премине младото семейство по бялата лунна пътека, символ на началото на новият им съвместен живот. Но преди да пристъпят, нашите шафери ще разпилеят по пътеката дребни пари. Разпилейте. Още. Древни пари, бели пари за черни дни. По пари да стъпват. Смело пристъпете, Миме и Любчо, и преминете под бялата лента. Нека пътят ви бъде осеян с щастие, мир и любов. Вдигнете бялата лента. Заповядайте, уважаеми кумове, преминете и вие под бялата лента. От днес нататък вие сте винаги до младото семейство в техните радостни и в техните трудни мигове. А синята лента, синя като небето, символизира красотата, спокойствието и хармонията, които ще царят в дома ви. Преминете под синята лента. Червената лента пък символизира любовта и страстта, с които ще живеете. Заповядайте. Дигай! Добре дошли в комплекс Шесто чувство. В младостта щастието има дъх на разцъкнали рози. В зрелостта опойващия аромат на отлежало вино, а в старостта очарованието на красивия залез. Персоналът на заведението ви приветстват с добре дошли и ви пожелават заедно да усетите аромата на розите, да отпиете от виното и да се насладите на залеза. По стара традиция, младото семейство ще бъде захранено с бяла пшеничена богача, символ на земята и на изгряващото слънце. Какво ли изпитват в този момент майчините сърца? Откакто си не родила, момковата майка с нетърпение чака една девойка с обич вратата на дома ѝ да отвори, внуци да ѝ народи, отмяна да ѝ бъде. Затова свекървата е тази, която първа ще пристъпи, ще отчупи позела под питата и ще захрани младото семейство. Пристъпи, малкова мале, и отчупи позалък за син и снашица. Отчупи ли? Я вдигни високо ръката. Вдигни високо ръката да видят и двата рода колко е щедра свекървата. Хайде сега отчупи два по-малки залъка от това парче пита. Потопи залците в султа, за да се обичат младите и да са си нужни, като султа и хляба. Да видим сега кого първо ще захрани свекървата. Дали своята рожба, дали снахата, кой знае. Може малко и да ги поизлъже, но само тук в края на бялата пътека. После истина само ще си казвате. Хайде да видим сега. Хайде сега и на снахата. Ето хляб, ето сол. Ритуалната хапка вземете. Споделеният хляб е споделената радост, споделената болка, нашата вяра, че няма да бъдем сами. Миме, хубаво дъвче. 40 пъти предъвквай. Ако до 40 път не се задавиш, не се охапеш, да знаеш, че любов и разбирателство ще има в твоето семейство и най-вече със свекървата. Мамината майка също ще пристъпи. Заповядай. Тя ще отчупи два залъка
Отчупи, майче. По-малки залци откъсна тъщата, но тя ще потопи залците в меда. Защо ли? Ами, за да има зет, сладък като мед. Да бъдат сладки мечтите на младите, заповядай, захрани ги. Да бъде сладък техния живот. Аз сега да видим. Да бъдат сладки техните деца. От небето да им тече, от земята да им расте. Искам да помоля свекървата и тъщата да отчупят по залъкотата на тази пита, да потопят залците в меда и да захранят едно момченце и едно момиченце, за да бъде първата рожба мъжка в това мило младо семейство, а защо не да няма и момиченца и близначета. Това е истината. Първо една момиче, след това една момче, след това една момиче. Сега искам да помоля кума да гръмне бутилката с шампанско. Дай на кашата, на пламенче дай. Хайде. Хайде, момчета има. Да пристъпи свекъра, да вземе 2 чаши. Дай на малата. Да пристъпи свекъра, свекъра да дойде да не дава команди насам, свекъра. Сега кума ще гръмне шампанското, да напълним тези 2 чаши за младоженците. Да пристъпи теста. Ти не пробвате. Почерпи с тях младоженците, за да бъде животът на младите сладък и берлив, слънчев и изгрящ, без да се газират, разбира се. Чукнете чашите. Нека да вдигнем първа на здравица. И нека звънът, повдигнати на здравици, бъде най-силният звън, най-силният шум, който ще се чува от стените на това мило младо семейство. Изпийте чашите до дъно. Любчо, пий до дъно. Колкото както останат по стените на чашата, толкова и севери не си признал, да знаеш. Куме, какво е шампанското? Хареса ли ти? Не можах да разбера. Та какво е шампанското? Горчиво, горчиво. И я да кажем горчиво за младоженците, да подхватят шампанското на кума. Горчиво! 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 Настъпи момента, в който свекървата ще предаде ритуалния огън от своето семейно огнище на младата невяста, защото жената е тази, която пази и съхранява семейните ценности и поддържа огъня в семейното огнище. Мима, имаш най-тежката служба – жена. Силата ти е нежността, ласката. Като малко слънчице да носиш в себе си топлина. Ти си покорната. Ти си властната. Ти трябва да бъдеш всичко на този свят. И хляб насъщен върху трапезата, и радващ окото пролетен цвят, и царски жезъл. Такава е нашата проста служба. Да бъдеш жена. Заповядай, приеми ритуалния огън от ръцете на своята свекърва. От днес, с нейната благословия, ти ще запалиш своят собствен огън в своето семейно огнище. Любчо, да не би да си мислиш, че днес всички се радват единствено и само на вълката. За тебе сме приготвили едно скромно подаръче, една броеница. Броеницата като символ на първото сметало. Тоест ти ще си той, който ще си грижи за сметките в къщи, вноса, износа, импорт, експорта, лъж, вериша. Пожелаваме ти да натрупаш достатъчно пари и да заведеш мима поне на едно околосветско пътешествие. Но ние ти подаряваме тая броеница с ръката винаги да отброяваш поне по 10 зърна от нея и чак тогава да отговаряш на Мима, когато Мима има мнение по въпроса и особено когато се изказва неподготвена. Запомни ли? Броиш 10 пъти, поемаш въздух
чух и чак тогава отговаряш, защото езика е извор на недоразумения, нали знаеш? Така, преди да ви разрешим да седнете на сватбената маса, трябва да уточним една съвсем несъществена, може би за вас, но за нас много важна подробност, а именно кой ще бъде врата и кой главата в това ново семейство, кой ще се грижи за къщата и за хляба. Ще помоля кума да поеме букета и чантичката на булката. Застанете с гръб един към друг. Дигнете ръце. Ще помоля кумата да ми помогне да подаде питата. Трябва да е хвана точно по средата с две ръце. Куме, готов ли си да журираш? Свекъра да гледа? Поравно, точно по средата. 3 и чупи! Аплодисменти за Любчо, който си е намерил толкова оправна невяста. Ето кой ще бъде главата на къщата, кой ще дава идеите. Но, Любчо, нали знаеш, че главата се завърта натам, на където и каже врата. Така че нека Мима да бъде главата и да дава идеите, а пък ти ще решиш коя от тези идеи ще бъде осъществена и коя няма да бъде осъществена. Нали така? Скъпи младоженци, настъпи най-сладкия момент от цялото сватбено тържество, а именно разрязването на тази прекрасна сватбена торта. Разрязването на сватбената торта датира още от средновековна Франция, когато всички гости на младоженците носели по малки тортички за подарък на младоженците. Накрая младоженците ги нареждали една върху друга и когато се получила една такава красива сладка купчинка от тортички, се считало за щастлива количба, ако младоженците успеят да се целунат. И аз сега да подредим младоженците за тортата. Сега младоженеца също ще
и баща да дойде тук да са, за да се разбират и да имат зет сладък като мен. Още едно парче торта искам да отрежа младоженците, но това парче торта ще го поднесете на това момиче или на това момче, или на тия приятели, които са тук при вас, приятелска двойка, които искате веднага след вас да се оженят, да им дадете къде, да им дадете късмет. Измислите ли? Измислите. А през това време, скъпи гости, искам да дойдат тук всички госпожици, всички дами, несемейни, защото веднага след като ще да поднесем парчето торта, ще хвърлим букета. Не е лесно.
Сега слагаш го този жартиер и тук на лявото си рамо. Нанижи го. Сваляш. С него се купиш, с него ходиш по срещи, за да хване на киш. Разбрай? Кажи ми сега, ти тук сам ли си или с приятелка? Сам си. Може ли такава хубаво момче да бъде само? Вече ти взема какво да бъде сам. Вече ти взема няма ли да бъде сам, защото ще взема какво става? Хубави работи. Добре, сега, понеже до 40 дена, нали, не можем да чакаме тия 40 дена, все пак днес е сватба, нали? За здравето на младоженците и за късмета на Дамян и на тези прекрасни момичета, които спечелиха и грабнаха букета. Един хубав нежен блуз, може ли, колеги? Един хубав нежен любовен блуз, може ли? Дамяни, нека първо Любчо да покани и булката, нали все пак, той е младоженица. Очакваме кумовете, очакваме зрители на дансинга, ето тук. А пред вас, скъпи гости, остава бялата лунна пътека. Който си вземе стотинка от нея, той от богатство няма да се отърве. Който си вземе цветенци, да си поеме булката. Специално за младото семейство с пожелания от оркестър Фантазия. Нека бъдат живи и здрави и след така усмихнати. Една хубава баладичка. Принцесо моя, чуй ме ти. Специално за младите. Принцесо моя, чуй ме ти. За тебе тази песен. Без тебе времето е мрачно. Когато ти не си принцеса моя, че не е
естествено една хубава песничка. Тази вечер те чакам дълго да те видя с много обич. И така специално за Булката, понеже много обичам тази песничка, звучи за нея специално, от нея за нейния съпруг. За Любомир специално. Тази вечер чакам дълго